Много от нас прекарват твърде много време, създавайки илюзията за своето съществуване, а не истинското си съществуване. Твърде много зависими от това как изглеждат, а не как са, как другите ги виждат, а не как те действително живеят. И оттам чувството за обърканост, постоянна незадоволеност и нуждата от още и още и още. Вглеждането не просто в човешки лица, а в характери, култури и епохи. Това е с което започва този разговор в ателието на изключителния Росен Райчев Русин. Тук ние обикновено търсим проблема първо в себе си и да виждаме как аз и ти може да си помогнем, а не как някой друг може да ни помогне. Докато в България опасявам се, че първо гледаме да хвърлим вината на някой друг, а после евентуално, може би, да помислим ние какво да направим за себе си. Животът му трудно би могъл да бъде разказан във филм или книга. Пътят му минава през Художествената академия в София и го отвежда до всички краища на света. От Япония и Индия, през Европа, Южна Африка и Америка. Българското никога не ме е напущало в най-основния му вид. Не просто жилавостта и устойчивостта, но и ината. И нали, на българин му кажи, че нещо не може да стане. Кой? Аз ли? Аз ли не мога да направя? Ама ти тук не можеш да скочиш от тая пропаст, нали, от тая ска. Кой бе? Ела да видиш как ще скочи и още как. И някак си това се оказа тук страшно полезно качество в Щатите. Страшно полезно, защото се оказа, че има 300 милиона подобни луди, дето им кажи, ти не можеш това да го направиш. Русин е единственият българин с картини в Националната портретна галерия на Института Смитсониан в столицата Вашингтон. Негови произведения красят частни колекции, държавни институции и музейни експозиции в целия свят, но личните му срещи с духовни лидери, президенти, Нобелови лауреати и някои от най-влиятелните личности на нашето съвремие са причината пътят му да не може да бъде описан просто с думата успех. Успехът е странно нещо. Успехът е да си преживял живота си, да правиш това, което обичаш и някой да го харесва и да ти плаща за това и ти да си гледаш семейството. Живота е трудно нещо, мръсно нещо, сложно нещо. Нищо не е гарантирано, но поне можеш да опиташ. Но за да опиташ, трябва да опиташ някъде, където има перспективи, има хоризонта не свършва до там. Хоризонта е една отворена линия. Не е въпрос само на пари или на имущество или нещо подобно. Не. Аз винаги съм искал две неща в живота. Да ме оставят да си рисувам на спокойствие и никой да не ми пречи. И другото е да прекарам живота с съпругата, с която се познаваме от гимназията. Слава на Господ, и двете неща, 42 години по-късно, все така върват нормално. Тези изключително успешни наши сънародници сравняват собствения си ръст не просто с Америка, а с целия свят. И макар че живеят далеч от България, мислите им често ги връщат в родината. Аз ще кажа едно нещо. Нали, те са 201, но едно. Плочките. Тротуарите. Значи не може уважаваща се, себе уважаваща се държава да има такива плочки. Извинявай, това просто не мога да го проумея. Не мога да разбера какво се изиска. Ние не говорим за те космически технологии, не говорим за изкуствен интелект, за Бог знае какво. Плочки. Това е просто нелепо. Няма време за нелепости. Няма време за глупости. Принципни разговори, спорове, това е нормално. Но няма време за глупости. Животът е твърде кратък. Твърде кратък. България е едно чудесно място и аз мисля, че дори хората, които живеят там, не осъзнават колко много се е променила.
Докато аз все още си спомням тази България от 90-те години и сега просто няма никакво сравнение. Аз не си спомням друг момент в България, в който мога да извикам, примерно ако имам концерт и някой от музикантите ми се разболее, има поне няколко човека, на които да се обадя, които знам, че ще свират на световно ниво. Аз самата не съм видяла, честно казвам, цяла България. Искам с някой ден да имам достатъчно време да се разходи, да видя повече забележителности, които имаме съответно, да. И природа. Тя е прекрасна страна, прекрасна родина, наша си е. Просто се надяваме да имаме по-добри ръководители, нали така? Когато се отдалечи човек от страната, забравя държавата и помни родината. И това е хубаво нещо, защото е приятно усещане. И в един момент аз си казах следното. Окей, аз не мога да променя нищо, за съжаление. Мога да избера обаче да не съм негативен. България ние трябва просто да я обичаме.